Треньорът Илия Кушев споделя след мача на Радина Димитрова. Какво попречи на Радина да победи в първия кръг? Опит в тези големи турнири. За нея това е втори турнир от такъв ранг. Миналата година играят за първи път на 100 000 турнир, тази година на 25 000 турнир, все пак е на 15 години. Очакването от нея бяха да излезе да направи един добър и стойностен матч. И за в бъдеще на първо време на по-ниска категория турнири очаквам да играе. Миналия месец влезна в женската ранглиста. На 10 000 турнир премина квалификациите, би пари кръгов основна схема. Мисля, че за сега там е нивото. Просто тук турнира беше един опит да се види на какво е липсва и какво трябва да работи за бъдеще. Опит ли беше и за другите наши тенисистки, които участваха в турнира? Някои с wildcard? Някои от тенисистките са доста опитни. Диев, Тимова, Вики. Но тази година като цяло Алианс турнира е доста силен. Според нас съм изненадан малко, че е доста толкова силен турнира, но това пък е добре нашите тенисисти да видят къде да работят, колко трябва да се тренира. В другата седмица има турнир пак от същия ранг, 25 000 долара в Добрич. След това има 10 000 долара в Варна. И надявам се нашите състезатели на следващия турнир да се представят по-добре от този. Нашите тенисисти виждате на 25 000 долара, че загубват рано, за 100 000 долара няма много. Пак не е гаранция, но повече шанси. Без просто невъзможно ли това? Не, абсолютно не. Тук искам да благодаря на Алианс България, който организира за 22 година. Рекламодателите ще имат повече интерес.